Ако миеш косата си всеки ден и пак изглежда мазна, правиш огромна грешка, а тя води до раздразнения и най-страшното до косопад. Но най-интересното е, че 70% от жените правят тази грешка, а дори не я осъзнават. Те мислят, че честото миене решава проблема, но то само го влошава. Време е да разбереш защо. Всеки път, когато използваш обикновен шампуан, скалпът ти се изсушава. За да компенсира, той започва да произвежда още повече мазнина. И така се появява мазен скалп, който води до раздразнения и дори до косопад. Но спокойно, имам решение и ще ти го подаря напълно безплатно, ако останеш до края. А именно шампуанът S2 на Джо Мат, създаден специално за мазна коса. Като можеш да вземеш безплатна мостра от линка в описанието и да го пробваш. Защото той почиства скалпа в дълбочина без да го изсушава, регулира излишното омазняване и връща баланса на скалпа. Оставя косата ти чиста, свежа и